много. Сега ли точно тъща? Това правиш от 2 към 6. Това ще ни пада ли това? Само. Трябва малко да приклякваш. Чакай. Давай по-бързи. Екстра. Айде. Има ли? Куда е стан? Кой? Ти си абсолютно идиот. Защо ме не му обръщаш чматка? Аз съм идиот, кой? Аз съм да не знае. Или по-това? Идвайте. Най-по сега се спрели какво е примерно. Не знам почва да се кефиш. Всеки някакъв пъти вече. Кое? Благодаря ти между другото, че съблюдаваш за моето страдание. Да, това е най-забавната си жена. Дай се поклониме, чакай. Яши!